Четенето не е за пренебрегване. Около 300 са най-употребяваните думи в английският език. С тях ще можем да разбираме близо 70% от написаното. Приложения като Duolingo и канали в интернет пространството са най-достъпният и рентабилен начин да станем англоговорящи. Как обаче да преодолеем езиковата бариера? Най-важното е да не мислят сега кое време да използвам, сега какво точно да кажа, а да се отпуснат и да говорят. Мартин владее английски, руски, френски и в момента учи немски. Смятам, че ако има желание, езикът може да се научи на основно ниво комуникация в рамките на месец, не повече. As you see, we use everyone for affirmative for people. Good. Специалистите и хората, владеещи чужди езици, са единодушни. Говоренето, независимо какъв е речниковият запас и преодоляването на притеснението, е най-сигурният и лесен начин да научите чужд език.